Здравейте на всички, които правят покриви за поколенията, а не за сезона. Свършихме поредицата с клипове, които показахме бързите стъпки и всички стъпки за изграждане на правилна система на Wienerberger. Сега започваме новата поредица, в която ще показваме всички детайли много по-подробно. Това, разбира се, което го правим ние, не задължаваме никой с него. Ние така го правим, показваме как го правим и се надяваме да помагаме на хората по този начин. Също ще отговарям и на някои въпроси. Ще се радвам да коментирате и да ми казвате някои работи, както един колега ми направи забележка, че не се връзваме. Напротив, ето, връзваме се, просто тогава да, така се случи, че правих клиповете, което е неправилно. Сигурността на първо място. Така, започваме с челните дъски. Наклонът ни е 20 градуса, челната дъска 6 см и половина я вдигаме нагоре, тази. След което слагаме 25 см дъска върху нея и ляга на ребрата. Давай! Ето тук вижда ли се как се получава? Така, дай към мен. Слагаме тази и купем. Целта на това е, вижда ли се, нивелира. Има наклон. Тук слагаме лука, хартията влиза в лука, над улучната кола и хартията в лука. Така трябва да се прави система на Wienerberger.